Който си с мен, на всичко готов, на всеки проблем, на всеки въпрос. Отговора е любов, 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 любов. Отговора е любов, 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 любов. Ти си моя рай на земята, аз съм пустинята, ти си водата. Татуирахме си имената, не на кожата, на сърцата. Оригинална българска любов, не е made in China. Тяхната се чупи бързо, нашата е трайна. Много шумни нощи в най-разхвърлената спалня. Питаш как го правим ли? Нашата малка тайна е любов, любов, любов.